Когато повечето от нас чуят за древността, си представят период на човешката еволюция, който изпъква с насилството, робството и потисничеството, но въпреки това е извирала и много мъдрост, която е останала и до днес. Част от тази мъдрост идва под формата на пословици или някой кратък израз, в който се съдържа много истина. Някои от тях идват от известни автори и личности, други под формата на митове, от които може да извлечем полза. Днес ще се запознаем с няколко мъдрости от античността, които са отеквали през хилядолетията и звучат все по-вярно и днес. Мъдрости, които може да ни помогнат да извлечем полза и да погледнем на заобикалящия ни свят и себе си по малко по-различен начин. Преди да продължим, ще се радвам ако ме подкрепите, като харесате видеото и се абонирате за канала ми. Благодаря. Дамоклев меч. Дионисий I, който властвал над Сицилия някъде около 300 години преди Христа, имал ласкател на име Дамокъл. Дамокъл силно завиждал на владетеля за изобилието, което има, и в лукса, в който живее, и смятал, че няма по-щастлив човек от него. Един ден владетелят предложил на младежа, щом толкова много харесва начинът му на живот, който той води, дали би искал да вкуси от него и да изживее благополучието му. Когато той се съгласил, владетелят наредил да го поставят върху златно ложе и разположил покрай него много златни подноси с всякаква храна. След това наредил да доведат при младежа извънредно красиви момичета, които да му прислугват и да изпълняват всяко негово желание. Но посред целият този разкош, владетелят заповядал да окачат на тавана с конски косъм един остър меч, за да виси над главата на младежа, и му казал, че мечът ще олицетворява опасностите, които може да се стоварят върху него във всеки един момент. Така той спрял да вижда всички заобикалящи го прелести и вниманието му било насочено единствено към опасността. Не след дълго момчето се разплакало и помолило да бъде освободено. Така владетелят достатъчно ясно е дал да се разбере, че няма щастие за онзи, над когото винаги е надвиснал някакъв ужас. Поуката е ясна, но може да си позволим да осъвременим мита и да дадем за пример днешните богаташи, на които всички ние завиждаме, но не виждаме опасността, която виси над тях и ги дебне, особено ако са натрупали парите си по престъпен начин. Или дори ако няма опасност, то грижите и тичането подир богатството отклоняват вниманието им от нещата, които имат, и едва ли им остава много време, за да се порадват на придобивките си. Здрав дух в здраво тяло. Повечето от нас още от деца са чували поговорката «Здрав дух в здраво тяло». Тя произхожда от римският поет Ювенал, който често пише какво е нужно човек да прави в живота си. Ще цитираме част от стиха на поета, откъдето произлиза и фразата: «Моли се за здрав дух в здраво тяло и за добро сърце, не познаващо страха, и това, за което те съветвам, трябва сам да си го вземеш, понеже друг не би могъл да ти го даде». Ювенал, който е творил около 100-ната година, е бил безпощаден критик на моралния разпад на хората в тогавашната Римска империя. Иначе казано, тълкуването на поговорката може да бъде следното: грижата за тялото е условие за душевното здраве и обратното, само душевно уравновесеният човек може да бъде телесно здрав. Интересното е, че днешните езотерични и духовни учения почти 2000 години по-късно споделят напълно това твърдение и смятат, че повечето от здравословните проблеми на хората са всъщност защото не сме в хармония със себе си и че тялото е отражение на душата. Както и че всъщност тялото е подвластно на преобладаващите ни мисли и че подсъзнанието въздейства директно на тялото ни, но това ще бъде тема на следващ клип. Пропилях деня. Както предната, така и тази фраза всички от нас сме я чували и дори използваме, но откъде идва тя? Император Тит бил един от малкото добри императори, но преди да наследи властта си след Веспасиан, той бил военачалник на римските легиони. Като такъв се хвалял с добротата си, учтивостта и справедливостта си. Тит бил от заможно семейство и веднъж, когато станало пожар в Рим, той продал наследството си и го раздал на пострадалите и нуждаещите се. Той много бил влюбен и дори обещал женитба на източната царица Береника, но когато наследява властта и става император, той против волята си се разделя с нея и отпраща да си отиде вкъщи, за да може да се отдаде изцяло на добруването на империята и хората, а не да се разсейва с личния си и любовен живот. Веднъж, докато вечерял с придворните си, се сетил, че през целия ден не бил направил за никого нищо. Той станал и изрекал тези думи: «Приятели, днес пропилях деня». За жалост, император Тит управлява империята само 2 години, след като умира внезапно. Въпреки че не може всички да бъдем императори, всеки наш ден, в който не сме направили нещо стойностно или смислено, е пропилян ден, който няма да може да върнем обратно. По-лесно Камила ще мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Става въпрос за фразата, изречена от Исус, когато млад богаташки син отива при него и го пита как да влезе в Божието царство.
Исус рече: ако искаш да бъдеш съвършен, иди, продай имотите си и ги раздай на сиромасите. Като чу това, момъкът се натъжи и си тръгна, защото имаше много имоти. А Исус рече на учениците си: истина ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Евангелие от Матей. Думите на Исус са ясни и не водят до двуличие по отношение на значението им. Но какво означава иглени уши? Твърди се, че по негово време е имало тясна порта в Йерусалим, наречена иглени уши, през която камилата е можела да премине само със свален товар. Понеже става дума преди всичко за религиозен текст, нека обърне внимание на философското обяснение, защо материалното богатство е несъвместимо с божественото. Защото да държиш на богатството и материалните неща, при положение, че виждаш толкова много нуждаеш се около себе си, е несъвместимо с духовността. Натрупаното богатство е изобличение за това, че не обичаш ближния си като себе си. Но разбира се, това не означава, че ако живееш бедно ти гарантира спасение и никой вярващ не бива да се заблуждава с това лъжливо усещане. Крайното решение винаги е в Божиите ръце. Хляб и зрелища. И този израз, употребяван и до днес от журналисти и политици, идва от древноримския поет Ювенал, който в един от неговите стихове осъжда гневно политиците за измамното им поведение спрямо народа, като отклоняват вниманието им от съществените и съдбоносни въпроси, като раздават жито от резервите на държавата и организират гладиаторски битки. А ето и самият цитат. Някога, неотдавна, не продавахме гласа си никому, а сега изневерихме на дълга си. Народът вече се задоволява с много малко и единствено жадува за две неща – хляб и зрелища. Може да наблюдаваме това поведение в модерния свят днес, как съзнанието на хората е заето със спортните събития, безмислените телевизионни програми и евтините ежедневни удоволствия и не разсъждават върху истински важните неща, да търсят истината и да се замислят над живота си като цяло. Ако искаш мир, готви се за война. Раждането на тази латинска поговорка тръгва от Платоновата творба Закони, където участниците в диалога разговарят за природата на войната и как държавата да предотврати военен конфликт. Ето как е написано в самата книга. Никога няма да стане добър държавник този, който не кове закони за войната, потикван от мира, а приема закони, подбуждан от войната, защото който иска мир, трябва да се готви за война. Цитираната мъдрост, че подготовката за войната е най-сигурният начин да се предотврати, се е харесала и на Цицерон, който също пише за това в неговите беседи. Също един от най-великите политически философи, Николо Макиавели, е твърдо убеден, че причината толкова много владетели да са се проваляли през времето е, че не са се готвили за война в мирно време. Разбира се, ние не сме владетели и няма да водим война, но както знаем, всичко в живота е преходно и нищо не е сигурно. Минаваме през трудни периоди, след това сме щастливи и след това отново страдаме. Тоест, когато животът ни е в затишие и нямаме проблеми, може да използваме този период, за да се подготвим за евентуални бъдещи трудности. Защото когато дойдат, разбира се, дано да не идват но ако дойдат, ще сме по-подготвени и по-лесно ще ги предотвратим, отколкото на момента да се чудиме какви решения да вземеме и как да се справим. Или както казва Сенека, надявай се на най-доброто, но се подготвяй за най-лошото. Мементо мори. И тази сентенция идва от Древен Рим. Триумфът в Римската империя без съмнение е било най-голямата почит, на която един смъртен можел да се радва. Триумфиращият влизал в града през специално направена за събитието мраморна триумфална арка, заедно с колесница теглени от 4 бели коня. Обожаван от тълпата, обсипван с почести и похвали, триумфиращият буквално бил равен на боговете сред хората. Но за да не обиждат боговете и да не се възгордява победителят, слагали зад него да го придружава сакат или нетъгъв роб, който постоянно да му шепне в ушите «Мементо мори», което буквално означава «Помни, че си смъртен, помни, че ще умреш». За да не забравя, че не е Бог, а е най-обикновен смъртен, който е просто хвален от поданиците и съгражданите си. Разбира се, ние няма да триумфираме, но както предходните си интенции, така и тази ще се опитаме да я освременим, така че да ни помага в живота. Може да си я припомняме, когато просто отлагаме нещата, че един ден рано или късно ще умрем и по-добре да действаме и да правим това, което винаги сме искали, отколкото да отлагаме и след време да съжаляваме. Разбира се също така, ако един ден бъдем успешни и се издигнем над останалите, да не се възгордяваме, защото както ние, така и те сме просто хора, които по законите на живота рано или късно ще отидем на едно място.
Това бяха само една малка част от мъдростите от античността, които са оцелели и до днес. И въпреки, че някои от тях са на повече от 2000 години, могат да ни послужат като напътствия и в съвременното ни ежедневие. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, така ми помагате и ме мотивирате да правя още подобни видеа за в бъдеще. Благодаря още веднъж за отделеното внимание, бъдете здрави и до нови срещи!